Господин Георги Ямуджиев, 26 години член на Варненска адвокатска колегия. И във времена на игра на тронове, какво ви мотивира да се кандидатирате за общински съветник? Ами ако възприемем трона като символ на властта, на него може да седи само един човек. Този човек обаче, колкото и да е кадърен, способен и да има възможности и капацитет, трябва да бъде подпомаган от един широк апарат от хора с различни знания, умения и опит в различни сфери на познанието въобще. Заради това в конкретния контекст виждам ролята на Общинския съвет именно като едни съветници на този, който стои на трона и упражнява властта от името на народа, който му е дал.